Насе. Много оператори тук станаваме нещо. Не минавай пред камерата, момче. Аз съм. Утре се гледа това. Добре, айде. Да гледаме или да казвам? Само да гледам. Добре. Надесно, Цецо, надесно дай! Дай 10 минути, ще падне на земята, бе! Не назад, дай само 10 минути ще слезе. Давай! Ама тук му спира там на камика на така. Буби, бегай, Буби! Край, вече няма. Вече трябва да издръпам. No memory. Дай леси назад. Не Може, дай леси назад. ще щупи. Добре. Той е. Бутни му го под гумата. Това е виторно.